Има. И трябва. Стига от бе. Здравейте хора, как са? Не съм правил видео от доста време. Нормални видеа. Иначе... бот съм. Това е лесно, бе. Ето това да прескоча. Не ми трябва бора. Има заедно с Василия. Що ме ником или? Два бора. Айде бе. 6. Едно момче, като се записва, да беше просто what the fuck. Как си тя, манга? Не трябва. Заедно сме. Не, виж какво си намерих. Това от училището. Добре. Някой детенце си го изгубил. Ето вече на мен трябва лежи. Медальончета. Аз ще да си зареждам телефона.
Може ли малко навънка? Не мога, бабо, да ходим навън, да започвам да дигам температура. Може ли поне аз сам? Не, Защо? страх ме. Нямам телефон. Утре ще излезнем преди обед. Сега почна да дупа. А, Да оправи ли баба леглото и да си... Дай да махнем този чершак. Да не... не. Опа, не. Бабу. Утре бабуре има. Аз пък не обичам. А за професията ви приятелство, занимава с точните сметки. Какво е вашето наблюдение?